Утре 12 май е моя рожден ден. Мисля да го празнувам в Западния парк. Онова местенце, което съм направил видео. Много лесно се стига до него. Влизаш в главния вход на парка и тръгваш по главната напред. Докато ни намериш. Ще излезеш от публичното място, ще влезеш в гората. Продължаваш напред смело. Няма да се загубите, но ще ни намерите. 4 часа с моята приятелка и любима учителка по аштанга йога Сара. Тя ще дойде. 4 часа започва купония. Бъдете готови за йога, дори да не играете йога, просто ще присъствате. Ще се позабавляваме, ще си поговорим, ще си поиграем йога, ще си хапнем, ще си пинем. Алкохол няма да има. Ако искате, кой каквото желае, да си носи. От мен малко. Така, от 4, докато свършим. Така че, който е на работа, може да дойде по-късно. А ако се притеснявате, пишете ми, ще ви отговоря и ще се разберем. До утре.